работи с подкрепата на Столичната община и кмета Бойко Борисов, няма невъзможни неща. Аз се казвам Адриана. Аз се казвам Юри. Ние не чуваме музика, но Усещам само вибрацията. Тяхната диагноза е глухота. Оглушели са в ранна детска възраст и това нещо не може да се промени. Още от малки са много енергични, много обичат музиката, много са запалени по танците. Танца е много важен в моя живот. Усещам музиката със сърцето си често пъти. Вибрациите, разбира се, са основното нещо, основният инструмент, чрез който достигам до музиката. Танца за мен е важен, защото наистина той се е превърнал в смисъла на моя живот. И аз без танца не мога. Танците за тях са нещо много отговорно, много важно и нещо, което им носи огромно удовлетворение. Не искам никога да спирам да танцувам. от 2 месеца работя с тези прекрасни момчета и момичета. В началото, първата репетиция, когато дойдох с много голям страх и притеснение, аз не можех да си представя въобще в живота си, че човек, който не чува музиката, може да танцува. Моята мечта е да можем да покажем, че ние глухите също можем да танцуваме, че ние също сме фактор в обществото и бихме искали чуващите да ни забележат. Помръкнем като лица на есента, когато внезапно замлъкне дъха на песента. Към нас се втурва глас, тогава забравя глас. Ала от кого? В своето вълшебство ни грабва едно експрес танго. Сред нощен спомен разпилява рози, една карета, 2 надежди вози. Любовен плясък пак над пътя плува, в една карета любовта пътува. Към нашата жажда кой протяга чаша и кой нашепва, че нощта е наша. В една карета любовта пътува, в една карета аз и ти сами. Когато ни помръкнем като лица на есента, когато внезапно замлъкне дъха на песента, към нас се втурва глас, тогава забравен глас. Ала от кого? В своето вълшебство ни грабва едно експрес танго. На нас се втурва глас, тогава забравен глас. Ала от кого? В своето вълшебство ни грабва едно експрес танго. Беше страхотно направо.